Учителката Златка Атанасова била блъсната от кола на трамвайна спирка. За да я спасят, се наложило спешно кръвопреливане. Веднага щом разбрали, Калина и Ралица първи откликнали и дарили кръв. Докато си е чакала трамвая, някакъв 19-годишен и я е помел на спирката, след това се нуждаеше от преливане на кръв, което ние се озовахме много бързо. Когато разбрах за класната, че е пострадала, веднага се обадих, отидох при директора и при секретарката горе, питах с какво може да спомогне. Съответно целият клас, като разбра, отидоха горе и реших, че ще дам кръв, защото само с това може да помогна в този момент. Какво е усещането да знаете, че сте направили нещо за някого? Ами, прекрасно е. В смисъл, нещо малко от нас може да коства да спасим човешки живот. Нашата кауза е да помогнем на нашата класна, защото тя даде страшно много на нас. Показа, че винаги, когато имаме нужда от нея, тя е застава за нас. И решихме да помогнем и така да предадем добро на следващите, които са след нас. Другите ученици, по-малки, на по-големи, да видят, че има хора, които помагат, а не са само побоища и другите лоши новини, които има. Благодарение на ученичките си, Златка Атанасова вече се чувства добре. Обърнете се сега към нея. Госпожо, гледайте вашия син така, както гледат и дъщеричката ви и да ви изпълнят и двамата с радост и с много победи в състезанията. Госпожо, искам да ви кажа, че ние ви обичаме също, въпреки че не бяхме от вашия випукс, но всички ви уважаваме. Момичетата споделиха, че след като човек направи добрина, се чувства прекрасно и иска да помага и още и още. Ако смога да помогна с нещо, ще помогна. Дали то да бъде пак да дам кръв за някой или просто да дам едно левче, примерно на някоя възрастна жена, която е в безизходица. Калина Йотова вече е студентка в Националната спортна академия, а Ралица Иванова все още е ученичка. Когато завърши, тя иска да се запише в полицейското училище, а Ралица си мечтае работата и да е свързана с деца.